Здравейте на всички, аз съм Булгут и това ще е Майнкрафт оцеляване с брат ми епизод 1 и ето го и това пешлеменце. И да, нека започнем. Ето тук си събрахме малко материали, докато пусна клипа и да. Нека да започнем. Сега ще съберем малко дърво и ще се върнем като започнем да строим къщата. Да. И ще се видим малко. И да, ето че започваме. И той ще насъбира материали, докато аз я построя. Горе върху. Опа, върхме. Събрахме доста дърво. Стаки 14. И сега започваме с самата къща. Ще е такава и ще има стъкла отстрани, защото аз винаги така къща ще си строя. И пак нещо ме удари. Не знам какво, някакъв бък. Постоянно така ми... Ето вижте пак. Постоянно така ми става. Абе, лаги по... Ето, гледай. Просто лаги. Така, тук ще сложим една така. Свършихме, what the fuck. Много бързо свърш... Ами... Не, ще ми стигне от ето. Трябва да крафна една вратичка. Крафтинг тейбъла. На вратичка крафтнах и слагам я. Че искам да дойда външната страна. Така. Сега събери пясък за стъкла. Аз ще направя един чест. Аз ще направя чест за сложим там ненужните неща. Аз съм чисто гола с кръста. Добре, тук има дървче. What the fuck? Аз имам достатъчно страна си много. Да. Мечът ми е напил да се изчуди. Добре, ще стигнат за честове. Там за два често общо 16. А! Ще ми стане точно едно. Да. Само чисто. Те ще са... Аре, тук. И сега ще свържат. Само да ще чакаме. Би трябвало да се свържат. Дисконектнем от сървъра. Сигурно затова не са се свързали. А какво искаш, бе? Просто... Къде са ми честват се? О, добре, сега пък не мога да го отворя. What the fuck? Ето това си. Бе, какво става с това сървър, човек? Ето, излезем от играта. Преди не лагваш толкова много. Ето, излезем, добре. Да, добре, оправи се. Тук някакви цветя съм насъбрал. Не е нужно, но все пак ще си оставя в честа. Ще само това и отивам за какво? Добре, колко имаш едно? Добре, аз отивам да се във вълна. Добре, първо ще събера... Добре, дай отивам за вълна. Колебах се между да събера пясък за стъкла или... Добре, събирам пясък за стъкла. Това е стон, бе. Коста с пяска е
Пореди не се чувстваш толкова трудно. Още на вълна. Доста вълна. Добре, пясък нека да нема. Ето им. Имам 5 вълни. Сам че скоро ще го изпечем той. Бебера малко дърво. Ще го изпечем. Още че ще можем да направим 3 легла. Еми, не вземай не вземай ненужната вълна. Не искам. Става неща да свободно. Добре, събрали за още едно легло? Добре, аз и за стъкла събрах, само ще се събера още малко дърво и... Започваме строежа. Какъв строеж, бе? Просто си леляваме. Не трябва помня. Ето е къща. Време, педен колко ще крафна, миг 20 още малко ще Аз крафна. съм гол и зато The когато намирам fuck? голя ме дава. Това са телепортна... Това са телепортна... Това... Ето оставам. Добре, ще умра. Бързо излезеш. Не. Тук за водата ще се отдаде. Много добре. Идвам. Вземи ябълко. Давай слегаме. Не бе, не съм горе, нади. Давай слегаме. Иди отвънка има ябълко. Добре, просто си легни. После ще я вземеш. После ще я вземеш. Аз се взех. Легна ли си? Да. Добре. Нали? Значи сега да сложим... печка. Аз Кирка имам трябва да много се кирка. крафтна. Аз имам. Ето. Добре, ти за каблстон. Ама за Аз ще преместя крафтинг тейбла. Премести го. Абе, кога бе, мамко? Да, в често ще оставим нужната щака. Не, аз ще го взема така. Да. Сложим бредичката и отиваме за още дърво. Защото може би ще има втори етаж. Да, 100% ще има втори етаж. Имам 13. Аз имам 13, такова ще събера още. Да направим каменен кирки и такива неща. Там ще можеш колкото си искаш да копаш. Добре, събери и нещо с което да изкопаме, да изпечем... Добре, Да ще търся въглища. Печем. Искам да намеря. Хоп. Чакай, хоп. Добре. Можем да направим мина. Какво? Мина да направим. Не знам. Леко качваш се. Добре. О, въглища. Намерих. Добре, се събери за факли. Ние имаме пъчки. Не бе да изпечем първо. Добре? Да, супер идея. Защото във въглищата се спекат. Да. Ще изпечем с... Колко са? Щупилица нещо. Да, братата. Колко са въглищата? Еми ще стигнат да се изпече пясък. Аз ще Добре, толкова няма. Добре, ари. Сега ще започнем втория етаж, пък докъде стигнем. Виж, добре ли се получи? Добре. Може само долу, за да не ходиш да И чакайте малко. махнеш. Не, чакайте. За да
не хабиш, да може да слагаме неща отдолу. Какво, че не те разбрах? Виж, отдолу, вместо да има такива като стъпалца, да е просто... Да, добре. Той да можем да слагаме неща. Добре. Да, сега. Добре. Добре. Чува се всяко да направя. Добре, дай да съберем дърво, да довършим в тавана и ще може би ще свършвам. Пък в следващия епизод ще продължа, защото сега имам работа и си оставих малко време да заснеме едно клипче там към 15 минути. Пък сега не знам колко е станало. Нямам си на представа. Аз по-толкова. Аз ще събера още едно дърво и отивам да набази чука да го довърши. Аре, той дървено баба, се чукито е много бита. Добре, толкова ще стигнат. Хайде сходим. Чайте бе, звук от играта. Нищо не се чува от играта. Чайте, какво направи? Нека да довършваме. Ти си го довършил. Аз събрах 36. Слушай. Не бе, няма как да се качиш, бе. Опа, да. Ето така. Опа, да. Опа. Аз ще го спитя къде е. Тук няма смисъл да дадем. Да. Бе, ще му мислим как ще мога да го направим в следващите клипове. Добре. Това е всичко от този клип. Надявам се да ви хареса. Ако е така, дайте палец нагоре. Абонирайте се и коментирайте. Ако искате още клипове с брат ми на Майнкрафт, харесайте и пишете в коментарите. Аз бях Благотив, ще се видим в следващия клип. Чао!